Сега ще разгледаме какво представлява JavaScript и ще напишем първите си JavaScript редове и първите си JavaScript код. Ще видим особености на JavaScript. Има доста всъщност особености, по-натам другите лекции ще разгледате и доста други от тях. Сега ще видим по-така фрапантните и по-интересните от тях. Така, ще видим първо какво е това Dynamic HTML. Ще видим след това как създаваме Dynamic HTML, какво е JavaScript, как вкарваме JavaScript в уеб страниците, какъв е синтаксът на JavaScript, някои основни неща, които можем да правим в JavaScript, например да показваме някакви прозорчета на потребителя, да му изкачат и така нататък. И накрая си поиграем малко с дебъгера в Chrome, примерно, с който можем да дебъгваме JavaScript. Така, първо концепцията Dynamic HTML. Не знам доколко сте запознати с историята на HTML, но до едно известно време е имало само HTML и евентуално някакви стилове, които са били прилагани върху него. Примерно нещо от сорта на HTML плюс CSS. Обаче в един момент се е оказало, че има нужда от това страниците да имат някаква логика, да имат някакъв живот, нещо да се случва в тях, а не просто всичко да представлява една страница с една страница от книга, в която нищо не се случва и просто всичко е стилизирано. И така се появява концепцията за DHTML или Dynamic HTML, който предоставя възможност на страницата да реагира по някакъв начин на потребителя, например приместане на мишката, при натискане на нещо, след определено време и така нататък, т.е. при определени ситуации, при определени събития да се случва нещо. И това нещо, което се случва, да се отразява като промяна върху страницата, върху която работим. Тоест, възможност да реагираме на промените и да променяме страницата, да променяме съдържанието, което потребителя вижда. DHTML като концепция съдържа HTML или XHTML, това е стандарт за HTML, CSS, тези две неща вече сме минали в предните два курса, концепцията за JavaScript, т.е. езика JavaScript, преди се изглежда малко по-различно, казва се по малко по-различен начин, но като цяло концепцията, че имаме скрипт, нещо, логика, която се изпълнява в страниците, JavaScript, имаме между другото и други варианти, които не са били особено успешни, например Visual Basic Script са искали да вкарат от Microsoft, понеже на Бил Гейтс любимия му език е бил Basic и оттам нататък много такива езици са се появили след това Basic, QBasic, Visual Basic, VisualBasic.net и все още има доста програмисти, естествено предимно индийци, които пишат на Visual Basic и това е благодарение на предпочитанията на един човек, на Бил Гейтс. Той искал да вкара Visual Basic скрипт. За щастие това нещо не се е случило, но пък за нещастие нямаме C-Sharp скрипт, което би било прекрасно за нас като хора, които знаем C-Sharp, например, да можем да пишем обектно ориентирано, хубаво, на хубав език, като C-Sharp, да пишем за скриптове за web. Имаше една платформа на Microsoft, която обаче не просъществува дълго, Silverlight, може би сте чували. Тя представляваше браузъра плюс един плъгин, който си инсталирате, плюс едно приложение, което някой пише на C-Sharp и комбинацията от тия три неща създаваше един така наречен Rich Internet Application или приложение, което имахте анимациики, там можеше по някакъв начин да показва данни и така нататък. Беше много хубаво и красиво, но много подобно на Flash. Нали, Flash пишете на нещо, което се казва ActionScript, подобно е на JavaScript, но като цяло имаше такива концепции едно време, динамичните страници да бъдат такива през някакъв плъгин, през Flash, през Silverlight и така нататък, но това не продължи дълго. В един момент седнаха този W3 консорциум и решиха, че ще правят така нареченото нещо HTML5. Това е няколко спецификации, които са под някакво общо наименование, наричат го HTML5 и казаха, примерно сега ще дадем достъп на уеб страниците до, да кажем, до възможност да отворят сокет, да отворят порт между сървъра и клиента. Ще им дадем възможност да имат достъп до геолокацията или до местоположението на клиента. Ще им дадем възможност, примерно, да имат локална база данни на клиентската машина. И ще им дадем възможност за това, това, това и това. И седнаха, написаха тези спецификации и сега в момента повечето браузери ги поддържат. Така че в момента комбинацията от HTML5, CSS3, който добавя някои нови неща към CSS и JavaScript е абсолютно
достатъчна да направите почти всяко нещо, което можете с един едно флаш или едно Silverlight приложение. Вкараха така наречените Canvas-и, които ние ще учим по-натам в JavaScript UI курса, SVG-та и така нататък, възможности да правим графика, която браузъра да разбира и да я визуализира бързо. Нали? Неща, които преди бяха възможни само с флаш, да кажем. Така, четвъртото нещо от DHTML е така наречения DOM, Document Object Model, предполагам сте запознати с него. Това е концепцията, че нашия документ, който визуализираме на потребителя, представлява някакъв списък от иерархични, т.е. иерархичен списък от други елементи. Т.е. имаме нашата страница, в нея примерно имаме, в нея имаме два дива, в тия дивове имаме спанове, в тях имаме UL, в тях имаме LI елементи, list item-и. И това цялото нещо, така разписано, представлява дом дървото. Т.е. комбинацията от всички тези елементи. Най-лесно това нещо може да го видим, като отворим една произволна страница, да кажем някоя по-позната. Ето това нещо тук представлява дом дървото на тази страница. Нали? Дивовете, навигейшена, менюто, всеки един елемент от менюто и така нататък. Спанове, под менюта. Това нещо конструира така нареченото дом дърво. Благодарение на JavaScript-а ние можем да вървим по това дом дърво. Да кажем, дай ми елемента, който има, да кажем, ID main header. Или дай ми елемента, който по първия наследник на body, нали, този div. Или дай ми еди какво си, еди какво си. Можем чрез JavaScript да и през тази концепция за DOM да достъпваме HTML и съответно и CSS property-тата на всеки един елемент. Така, комбинацията от тези неща, HTML, който вече сте виждали, сега няма да го повтаряме, CSS, там фонтове, background и така нататък, плюс JavaScript, който представлява програмната логика, ни позволява да създаваме такива динамични страници. Чрез JavaScript можем да се закачаме за дадено събитие. Примерно, казваме на този бутон, ако потребителя мине с мишката върху него, значи изпълним и този JavaScript код. Или може да вземете някакво решение, какво точно да се случи. Можете да кажете при зареждането на страницата, искам да отидеш в този сайт и да вземеш и това, да кажем, в Twitter, да вземеш последните 5 твита на този юзер и да ги визуализираш тук. И това нещо става динамично. Можем също така, докато си чатите, примерно в Facebook, да кажете, е сега това нещо, което го изпращам, нали, без да ми се презарежда цялата страница, това нещо, което пиша, изпрати го на този сервер, после го прати на този потребител, той да го види на неговата машина. Всички тези неща стават именно чрез JavaScript и една концепция Ajax, която по-натам ще учим. Благодарение на тези неща и благодарение на това, че имаме възможност да сваме програмна логика, в момента има изключително много web приложения, които заместват нормални десктоп приложения, с които сме свикнали. Например, Google Docs сигурно сте ползвали. Виждали сте spreadsheet, виждали сте там подобието на Word, подобието на PowerPoint и така нататък. Виждали сте Adobe Brackets или App Builder или приложения, които ви създават примерно среда за разработка в самия браузър. Също така сте виждали много от приложенията, дори Photoshop имат, т.е. Adobe разработват такава онлайн версия на Photoshop. Много от нещата, които можем да правим с едно нормално десктоп приложение, вече са изнесени в уеб. И благодарение на това нещо, повечето неща са достъпни от всякъде. Телефона ни, достъпни са, благодарение на използването на тази платформа. Достъпни са на уеб браузъра ни, достъпни са от таблета, от телевизора дори и така нататък. Така че това, че имаме Web, HTML5, JavaScript, CSS и така нататък, ни предоставя една платформа, върху която можем да създаваме уеб приложения. Както има WPF WinForms и други подобни, които ни позволяват да създаваме, примерно, такива приложения, да имаме бутончета и така нататък, също може да гледаме по-абстрактно на уеб, като на основа на технология, върху която можем да създаваме също потребителски интерфейс и логика. Като тази логика се пише основно на JavaScript. Има много разработки напоследък, не знам дали сте ги чували, например Firefox OS. Това е операционна система за телефони. Може да си купите за под $200 такъв девайс с Firefox OS, който рънва върху телефона ви. Има телефони, които рънват такава операционна система и тази операционна система Firefox OS е написана върху
Linux ядро и отгоре само JavaScript, HTML и CSS. Тоест, бихте могли да си прекомпилирате, грубо казвам, да си промените ядрото на операционната система, знаеки само JavaScript. Също така можете за много, има Chrome OS, сега разработват, носите слухове, че и Microsoft разработват някаква такава операционна система, базирана на HTML, CSS и JavaScript, доколко е вярно, не мога да ви кажа. Но достатъчно е само да имате web браузър, да имате нещо, което разбира от HTML, от CSS и от JavaScript, и да може да ги показва на потребителя, и оттам нататък вече може да създавате на потенциално всеки един девайс, може да създавате приложения. Примерно има един часовник Pebble, не знам дали сте го чували. Това е такъв часовник, който смарт часовник. Лиса са популярни тези смарт часовници, който се връзва с Bluetooth към телефона ви и може да има някакви приложения върху него. На този часовник също може да пишете на JavaScript. Колкото и странно да звучи, има едно Simple.js, което ви позволява, трябва да се потърсите, което ви позволява да пишете с JavaScript за такъв часовник. Ние наскоро писахме нещо подобно за NASA. Може да погледнете кода. Кода е изключително кратичък, само на JavaScript е. И изглежда е така. Нали? Това, което прави, е да влиза и да дърпа в някакъв web API, от някакъв сайт, да дърпа някакво съобщение и през някакво API, което имате към часовника си, бихте могли да го карате да вибрира, да показва съобщението и така нататък, други интересни неща. Така че JavaScript го има почти навсякъде, включително с JavaScript може да пишете за сървър. Сървърна логика на JavaScript. Например, сървърната логика е това нещо, което приема заявките от потребителя, което записва в някаква база данни това, което потребителя е направил и евентуално връща някакъв резултат. Та технология се нарича Node.js, Express.js, даже наскоро я водихме на училищната академия, може да погледнете ето тук. Това нещо, примерно, представлява JavaScript за сървър. И знаеки само JavaScript, може да пишете абсолютно цяло едно завършено web приложение. От сървърната през клиентската част, включително и работа с база данни. Ако сте чували базата данни MongoDB, това е база данни, в която документите, които се пазят в нея, са изцяло JavaScript обекти. Заявките, които правите в тази база данни, се правят чрез, т.е. има JavaScript API-та и чрез JavaScript код. И можете и дори достъпа до базата данни, използвайки тази база данни, да ви бъде отново JavaScript. За радост или не, JavaScript е почти навсякъде. Т.е. Включително може да пишете мобилни приложения за телефона ви, също отново на JavaScript върху някакви фреймворци. Много по-красив и хубав би бил света, ако имаше C-Sharp скрипт, нали? Не JavaScript, а C-Sharp скрипт. И ако имахме тия всичките мизери, които ги има в JavaScript, а те не са малко, няма да ви лъжа, ако ги нямаше, щеше да продуктивността на веб-девелоперите да бъде много по-добра и да е много по-напред, да са много по-напред в момента нещата. Това си лично не е, разбира се, но JavaScript в момента съществува, в момента е най-използвания език и нищо не може да направим по въпроса, освен да схванем и да го научим. Дали ни харесва или не, никой не ни пита. Така. JavaScript се е възродил, въпреки че, както ви обясних току-що, се го има почти навсякъде. Дори за часовника ви, дори за телефона ви, дори за каквото се сетите, за сървър и така нататък, има нещо на JavaScript. Има и много библиотеки за него, но той се възродил всъщност като скриптов език, който да се изпълнява в при зареждането на веб страниците. Едно време веб страниците са си били просто един начин за визуализиране на информация. От тогава нещата насам много са се променили, но едно време е било възможност да отворите документ, който се намира на компютъра на някой ваш приятел и да го отворите през интернет. След това се възроди необходимостта този документ да не е просто документ както в Word, а да стане малко по-динамичен, да има някаква логика в него. И оттам вече нуждата от такъв скриптов език. Netscape го създава, JavaScript.
Казват, че е базиран на Java, тогава Java също е било много, както и сега, доста популярен език, но всъщност не е точно като Java. Java е обектно-ориентиран език, силно типизиран и така нататък, докато JavaScript не е типизиран, т.е. всяка променлива може да бъде произволен тип в него. Ако си спомняте Dynamic типа данни в C-Sharp, нещо подобно са променливите в JavaScript, ще поговорим малко по-късно за тях. Той е бързичък, наистина, има едно време има ограничени възможности, сега благодарение на новите спецификации, на HTML5, вече му се дава повече, повече свобода, повече неща, които може да прави, повече може да се комуникира с браузър и да поиска някаква информация от него, например, или да го кара да прави някакви неща. Не е правен да бъде обектно-ориентиран език, т.е. там нямате клас, нямате наследяване и така нататък, но имате нещо, което би могло да бъде адаптирано и да се приспособи като обект-ориентиран език. Т.е. имате така нареченото прототипизиране. Докато в C-Sharp нещата са ясни. В C-Sharp имаме клас. Този клас е ясно още compile time, т.е. когато компилираме кода, е ясно, че той има такива и такива пропъртита, че някой друг го наследява и че ги взима тези пропъртити и така нататък. При JavaScript нещата са прототипни, т.е. Вие разчитате на нещо, че то ще има определено свойство или определен метод. Без това да бъде проверено докато пишете кода, без това да е ясно при изпълнението на кода, можете runtime да закачате някакви неща върху вашия обект, без този обект да реално да ги е имал преди. Можем както Dynamic е много хубав пример. Ако сте писали на C-Sharp и сте използвали Dynamic, там можем всеки един момент, примерно на този Expand Object, да му добавяме непрекъснато нови функции, нови променливи, нови property и така нататък. И runtime този обект да се разширява. Можем също така прототипа на даден тип данни да го променяме. Например, може да си направя class student и да кажа всички обекти от тип student ще получат този метод. Обаче после мога да кажа студента Пешо, конкретната инстанция на този обект, той ще има този метод, но другите няма да го имат. Това нещо е възможно и тази от гледна точка на флексибилност JavaScript е много по-напред. JavaScript е много по-свободен, много повече свобода ни дава при писането. Така че има хватки и възможности, с които JavaScript може да стане обект-ориентиран език. Ние ще ги учим в курса по JavaScript OOP. Така, JavaScript може да бъде закачен за дадена HTML страница. Той затова е създаден и затова се използва най-често. Закачвайки го за дадена HTML страница, вие му давате достъп до елементите на тази страница, давате му достъп той да прави промени вътре, да се закача за определени събития. И JavaScript е език, който се интерпретира от веб-браузър. Тоест, това, което пишем като JavaScript, е нещо, което сървъра ни връща, някакъв JavaScript файл, и всичката логика, която се случва, тя се случва на вашата машина. Това е много важно да правим тази разлика. По-натам, когато започнем да учим, да кажем, ASP.NET MVC и други подобни веб технологии, веб платформи, много е важно да знаете, че JavaScript, който имате в дадена HTML страница, е JavaScript, който се изпълнява на клиентската машина. Сървъра по никакъв начин няма нищо общо с JavaScript, освен че ви го дава. Така че много хора, дори хора, които са, да кажем, писали са десктоп и се ориентират към web, това е една от най-често срещаните грешки. Къде се изпълнява този JavaScript и защо нали не се случва на сървъра? Така JavaScript ни позволява, синтакса му е прост, близък е до C++, C-Sharp, Java и другите си базирани езици. Казах ви, че е много флексибъл, т.е. можем да правим много неща, дори прекалено много неща, повече отколкото са ни необходими с него, което ни разрешава да правим някои хакове, разрешава ни да имаме по-голяма свобода. Има много мощни инструменти, мощно API. Под API имам предвид готови функции, които може да използваме за работа с HTML и CSS, т.е. с DOM дървото. Както C-Sharp ни даваше, т.е. .NET Framework, ни даваше възможност да пипаме по файловете с няколко класа, даваше ни възможност да правим много неща. Това беше API-то, което ни предоставят .NET. API-то, което предоставят браузърите на JavaScript, пък му позволява да използва доста също функции на готово. Има страшно много библиотеки на JavaScript готови. Също така
той вече всички телефони по-модерни могат да го изпълняват. Ако създадете едно приложение, веб-базирано, то може да рънва на вашия мобилен телефон, да рънва на вашия таблет, примерно, и така нататък. И всичко това е под една обща платформа, под едни общи спецификации. Защото алтернативата е, примерно, ако искате да правите приложение за таблет, който рънва на Android, вие трябва да го пишете на Java. Ако искате това също приложение да работи под iPhone, да кажем, вие трябва да го пишете на Objective-C. И да го пренапишете на Objective-C. Ако искате да ви рънва, да кажем, на вашия Windows, вие може да го напишете на WPF. Нали? Ако искате под Linux, там трябва да ползвате някоя библиотека на C++, JDK+, примерно, или някоя друга подобна. И реално, това е алтернативата. Ако създадем нашето приложение, веб-приложение, го създадем като такова, то може да рънва изцяло върху браузър. Браузър имате в Linux, Windows, имате на Android браузър в Internet Explorer, на Windows Phone, имате браузър на iPhone и така нататък, които са се обединили около общи стандарти. И тези стандарти, макар по-старите версии на Internet Explorer да не ги спазват и всички, нали, да има смешно това, но това нещо, всъщност тези общи стандарти ни позволяват ние да пишем един код, един HTML, един стил, един UI, един CSS и да ги комбинираме и това нещо да работи на всички платформи, като, разбира се, както с всяко приложение, трябва да се съобразяваме с големината на екрана, нали? Да показваме по-малко информация при по-малък екран. Така че веб-технологиите са много мощно средство и от няколко години насам доста приложения се изместват натам, което е една добра посока в развитието на IT-технологиите. Предимствата на JavaScript, с него какво можем да правим? Можем да правим валидация на формички. Можем да реагираме на потребителски действия. Включително може да реагираме на някакви събития с пръст, да кажем слайдване с два пръста, с три пръста и така нататък. Можем да реагираме при натискане на копчета. Кажем, ако правим някоя уеб-базирана игра, можем да хващаме натиснатите копчета от потребителя. Така, местенията на мишката и така нататък. Можем да скриваме, да показваме различни елементи от страницата, да сменяме стила им. Можем да... Това е нещо много мощно и то се появява последствие в JavaScript, в началото не го е имало, а именно да зареждаме някакво съдържание без да презареждаме цялата страница. Тоест, както чата във Facebook ви се зарежда само когато някой ви пише, а останалата част от страницата ви не се зарежда, или да кажем в YouTube, докато коментирате, плейлиста си върви или музиката си върви, тя не спира и страницата не се рефрешва. Или вие през това време изпращате коментара, той отива на сервера, после ви се връща, да кажем, списъка всички коментари и това нещо се случва динамично. Това нещо като технология се нарича AJAX. AJAX. И ще го учим по-натам. Позволява ни асинхронно да изпълняваме някакви заявки чрез JavaScript към даден сервер. Можем да правим всякакви изчисления. Всичко, което можем в един програмен език, като операции, бихме могли да го правим в JavaScript. Така, и можем да правим някакви HTML контролки и казах ви също така имаме много неща на готово. Така, това мисля, че повтаря нещата от предишния слайд. Можем да достъпваме бисквитки, т.е. информация, това ще го учим по-натам, информация, която да запазваме локално на потребителя. Казано по-абстрактно, било то бисквитки, било то някакви бази данни и така нататък. Имаме възможност, която можем локално да запазваме данни при потребителя и когато потребителя примерно заради дадена страница, ние да ги вземем от неговата машина, директно, вместо да ги дърпаме обратно от сървъра. Можем да достъпваме различна информация от браузъра за операционната система, да кажем за резолюцията, за геолокацията, къде се намира потребителя и така нататък. Може да бъде използван като обектно-ориентиран език, макар и да е малко по-особен от C-Sharp. Има някакъв начин да работим с exception. Можем да хвърляме exception, да хващаме exception, try-catch pattern, като в C-Sharp, тук също го има, подобен е. Можем да правим асинхронни извиквания към сервера, което ви обясних, и така нататък. JavaScript-а сам по себе си е просто един език с един синтаксис и с някакви спецификации. Всеки браузър
си има собствен енджин, който използва за обработка и за изпълнение на този JavaScript. V8 е най-популярния, най-бърза и най-добрия JavaScript енджин, който се използва в Chrome като браузър. Той е open source, който позволява на други технологии като Node.js да използват същия енджин V8, за да изпълняват JavaScript там. И то общо взето е най-разпространен в момента и най-популярен. Разработва се естествено от Google, тъй като Chrome е техен браузър. Chakra е в Internet Explorer, мисля, че от версия 8, 9 и нататък. SpiderMonkey в Firefox, така се казва JavaScript Engine на Firefox. JavaScript Core за Safari. Opera отскоро използват, мисля, че V8 също и те. И общо взето, идеята тук е, че всеки браузър си има собствен рендеринг енджин. Естествено, тъй като имаме спецификации, всеки рендеринг енджин се очаква да работи с един и същи код, да прави едно и също нещо. В 99,99% от случаите именно така. Internet Explorer отново си има някакви особености. Но повечето ситуации не би следвало да имаме проблеми с това къде точно се изпълнява нашия JavaScript. И да не се грижим за това. За разлика от CSS, където при CSS вече имаме някакви разлики, някакви различни стандарти, което води до това, че трябва една страница да я преглеждаме през всички браузъри и да гледаме как точно работи. При JavaScript, за щастие, нещата не са такива. Така, какво ни предоставя един JavaScript Engine? Предоставя ни това, което имахме в C-Sharp. Имаме Memory Management, така наречен Garbage Collector. Това е нещото, което минава след нас и зачиства свободната памет. Ние създаваме някакви променливи, правим нещо с тях и в един момент вече те излизат от нашия скоп, вече не ги използвам. Примерно функцията свършва работа и тази променлива изчезва. В езици като C и C++ ние трябва да се грижим за тази памет и да казваме, тази памет вече не я използвам, изтрия. И това да го казваме изрично, т.е. да го експлицитно да го заявяваме, искам да изтрия тази памет. И ако ние затрием, ние получаваме така наречения memory leak, т.е. получаваме това, че една памет остава, използва се, докато нашето приложение не спре. Нали? И това носи за себе си, това, че приложението ни ползва огромно количество памет, без реално да му трябва. В C-Sharp, Java и в JavaScript има така наречения memory management, garbage collector, който когато прецени, че е необходимо и когато прецени, че дадена променлива не се използва вече, минава и изтрива паметта, използвана от нея. Така имаме така наречения just-in-time compilation, който имахме и при C-Sharp. Спомнете си при C-Sharp как седяха нещата. Пишем C-Sharp, компилираме го, получаваме binary код, изпълним файл, който е до някакъв междинен, intermediate language език. И вече когато ние той изпълним файл, го дадем на някое другарче, например на неговата машина и той си го стартира, тогава тези инструкции, които са на междинния език, се превеждат до инструкции, които процесора разбира. Това се нарича just-in-time compilation. При JavaScript нещата как са? При JavaScript прескачаме втората стъпка с компилацията и при нея имаме JavaScript код, който директно се пренася като такъв. Той не се компилира до междинен език, както при C-Sharp или Java. Той се пренася като текстов файл от сървъра до клиента. Клиента получава, под клиента имам предвид браузър и съответно някои от тези JavaScript енджини. Той получава този текстов файл и веднага започва да го интерпретира. Веднага започва да го чете и да го изпълнява. Това нещо се нарича just-in-time compilation. Така, в JavaScript нямаме типизираност на променливите, т.е. променливата може да бъде всичко, но имаме така наречената типова система. Т.е. мога да кажа, това нещо ми го интерпретира и като string и, примерно, да кажем, конкатенира друг стринг към него. Или това нещо ми го интерпретира като integer и да кажем го прибави към него друг integer. Това е такава типова система, която не е явна. Докато при C-Sharp сме длъжни винаги да упоменем типа данни. При C-Sharp винаги казваме искам integer променлива, която има стойност 5, примерно. Или и казваме нещо от сорта на int a е равно на 5. Или казваме var a е равно на 5, но казвайки var a е равно на 5, ние казваме компилатора, сети се сам какъв е типа. Но никога не му казваме типа е всякакъв. Нали? И това нещо в JavaScript е малко по-различно. При JavaScript всичко е данни. Всичко е някакво променливо.
която си няма тип, която един път може да е 5, другия път може да е стринга 5. След това мога да кажа, че всъщност тази променлива А, нали, абстрахираме се от това, това е JavaScript код. И казваме тази променлива А, точка, да кажем, хикс, е равна някакъв function. Или тук да закачим функцията хикс към променливата А. И след това да кажем А, точка, хикс и да го изпълняваме като функция. Това е абсолютно нормално, абсолютно разрешено нещо в JavaScript. Подобно на expand object, който имахме в C-Sharp. Те са го взаимствали всъщност именно от Java. Така. JavaScript, ви казах, че може да се интегрира, да се вкарва в някакъв, вътре в HTML страницата. В един нормален голям проект това нещо не се прави. Прави се, когато искаме да тестваме нещо. Когато имаме един сериозен проект, не се препоръчва да имаме какъвто и да е JavaScript вътре в HTML страницата. При един хубав нормален голям проект, JavaScript се закача отвън, така наречен unobtrusive JavaScript. И се казва, отвън, във външен JavaScript файл се казва, когато някой натисне, примерно, в менюто е този елемент, тогава направи и това нещо. Без HTML да знае, че някой нещо ще прави с него. HTML е много важно да запомним, че той е скелета, структурата на нашата HTML страница и съдържанието й. В него, както не трябва в него да имаме CSS, това вече предполагам сте го чували, така в него не трябва да имаме и JavaScript. Ние в началото ще праскаме и такива скриптове по страницата, за да си тестваме. Това е абсолютно нормално, но когато трябва да проекта да го продаваме или да правим нещо с него, това нещо го изнасяме във външен файл. И не се препоръчва да имаме такива неща. И както на CSS отвън казваме, ето всички елементи с този клас искам да бъдат червени. Ние го казваме отвън. Не казваме на всеки елемент вътре в HTML страницата, бе, направи и червени, не е индивидуално. Ние го казваме отвън. Така и JavaScript казваме, сега елемента, който има ID, примерно header, го направи при минаване с мишката отгоре, да, примерно, да става цвета. И това нещо се прави отново отвън. Имаме възможност да си изберем елемент, имаме възможност да се закачим за събитие на елемент, да го променим и така нататък. Начините, по които може да вкараме JavaScript в една страница са два. Един е чрез външен файл, както ви казах, другия е, слагайки ето този HTML tag, скрипт, дори само скрипт, или скрипт с type, и вътре вече можем да пишем HTML и да се упражняваме. Така, ето сега, с какво ще направя, ще хвана ето този код и директно ще го сложа ето тук. Ето това нещо, този скрипт так. Ще дойде тук и ще го пейсна. Защо не работи пейста? Мога да ви кажа. Може би защото като копирам от PowerPoint и то го копира като картинка. Да, виждате ли, че тук се опитва, ето като направих така, се опитва да ме пита къде искам да сейвам тази картинка. Да, ми явно е много хитро. Добре, минаваме през нов пад, това е някакъв хак. И после връщаме в... Да, това е когато копирам от презентация, иначе не би трябвало да има такива проблеми. Така, това е един нормален HTML с head body tag. И тук има един скрипт, type text JavaScript. Пак ви казвам, без това също ще го разберат браузърите. За тях по дефолт всеки скрипт е такъв. Така, и вътре имаме извикване на един метод. В C-Sharp нямахме метод, който не е част от клас. Спомнете си, не можеше по средата на нищото извън клас да каже, е тук един метод alert. Винаги минавахме през console.writeLine или messagebox.show или нещо подобно, което е част от някакъв статичен клас, статичен метод. В JavaScript нямаме такова изискване и може да имаме всякакви методи. Един от вградените методи е alert. Той получава като параметър string. Като друга особеност на JavaScript в сравнение с C-Sharp е, че стринга тук може да бъде написан както с единични, така и с двойни кавички. Тоест, тук концепция като char, като символ, нямаме. При C-Sharp имаше необходимост да пишем единични кавички и двойни кавички, за да може компилатора да различи кога говорим за символ и кога говорим за нещо по-дълго, нали символен низ. Тук обаче няма такава необходимост и затова са решили и създателите на този език, че може всяко нещо да бъде използвано като кавичка. Тоест, това нещо, написано така и написано така, е абсолютно едно и също.
Има особености, примерно, тук не е нужно да ескейпвам единичната кавичка в двойни кавички и не е необходимо да ескейпвам двойната кавичка в единични кавички. Тоест, тук сложа сега кавичка, не е нужно. Ей така мога да направя. Не е нужно, както в C-Sharp да казваме е така. Естествено, ако сложа единична кавичка, тогава вече трябва да ескейпна, като ескейпинг правилата важат както в C-Sharp, както си ги знаем там. Тия неща ще ги научите по-натам в курса. Мисля, че има отделни слайдове за тях. Та тук мога да си сложа такива двойни кавички в единична. И това ще изпише на конзолата Hello JavaScript е по този начин. Тоест, извинявайте, не на конзолата, ще го покаже с Alert, едно прозорче ще изкочи на нашата страница. Така натискаме F5 да ми се рънне това нещо. И ето, това, което прави моята страница, нищо не показва, понеже нямам нищо в HTML, но ми изхвърля едно такова съобщение, в което пише Hello JavaScript. Това е един от начините, по някакъв начин да комуникираме с потребителя. Естествено, доста примитивен и много рядко се използва, но е полезен, когато дебъгваме. Така. Това е нашия първи JavaScript. Тук нататък вече може да правим различни неща. Мога, например, да си декорирам променлива. Втора променлива. И да кажа, примерно, alert b плюс a. Това какво мислите, че ще даде? 3, 2, 12, 21. Сами се досещате. Всъщност ще даде 21, защото ще интерпретира това като символен низ. И това също ще го направи символен низ и ще ги долепи едно от друго и ще се получи точно 21. Така. Ето го 21. Какво мислите, че ще стане, ако направя минус? Всъщност, наистина едно. Това вече ще види, че този оператор не може да бъде приложен върху стрингове и ще почне да се чуди какво да прави. И ще почне да конвертира към интове и ще стане 2 минус 1, което е 1. И вече получаваме 1. Всъщност особеностите не спират до тук. Аз даже ви препоръчвам на Павката Павел Колев, който ще води JavaScript от време на време при нас. Той работи в Telerik. Да видите неговия блог, той наскоро постна, т.е. наскоро, тази сутрин. Постна ето тази статия, JavaScript е жена. И в нея е описал доста голяма част от особеностите на JavaScript. Например, имаме една специална стойност, която се казва undefined. И това всъщност означава едно null в нещо като null в C-Sharp. Обаче можем на undefined да присвоим стойност. И вече оттам нататък проверките за равно-равно undefined се досеща, че ще сравнява с променливата undefined. И всякакви такива щуроти има в този език. Реплейса, както ви казах, реплейса първото, ето прямо ако имаме Гошо, реплейсното O с A. Всъщност ще реплейсне първото O само, а не както очакваме в C-Sharp да реплейсне всичко. Ако искаме да реплейснем всички, пишем ето регулярен израз. И по този начин реплейсваме всичко. Така. Имаме една специална стойност not a number, която специална стойност not a number е подобна на double.not a number, ако си спомняте в C-Sharp. Тук е като констант. Аз си отворя една конзола е тук, за да можете неща да ги пробваме директно в конзолата. Така. И, примерно, ето тук той е казал така. Ако питам какво е none, type of е като type of в C-Sharp, казвани типа данни. Ако питам какво е none, той ще ми каже, че none е number, въпреки че none означава not a number. Ако сравним none с none, ще получим false. Ако сравним пешо с not a number, ще получим false. Т.е. пешо не е not a number. Нали? Обаче ако питам с is none, това е вградена функция за пешо, ще ми каже, че пешо не е, че пешо е not a number. Нали? Ето, mat.max е по-голямо от mat.min. False. Така, друго интересно. Function.length е 1. Така, а newFunction.length е 0. Да, нямаме function, може да кажем... Моля? Правописна грешка е function. New function.
А, точно така. И това е 0. Примерно. Тук имаме нещо, което пък в Internet Explorer се държи по-странно, за да ни е още по-гадно. Така, ако имаме функция, примерно, ай, ще се казва Ники, и после питам името на Ники, получавам името й. Обаче после мога да кажа така, да си помисля, че Ники е обект и да му присвоя на name, примерно, Николай. Така, и след това, ако питам Ники.name, какво ме е стойността, получавам пак Ники. Тук малко не е това, което очакваме. Даже в доста ситуации, когато пишем JavaScript, не е това, което очакваме. Така, ако имаме две равно-равно на това е такъв многомерен масив, получаваме true. Защо? Защото се опитва да ги конвертира към стринки двете. Ако ги сравня с три равнота, това е много важна особеност, получавам false. Значи JavaScript имаме две равнота и три равнота. Подобно е в PHP, не знам ако някой от вас е писал. Когато ги сравнявам с две равнота, той се опитва да ги сравни по стойност. В случая това 2 и това 2, както и това 2 и това 2 като стринг, нали, са абсолютно едно и също за него, имат една и съща стойност. Когато вкарам в играта и третото равно, вече започва да ги сравнява и по тип. И казва, аха, това ми изглежда да е като интегър, а това ми изглежда да е някакъв масив, значи не са равни. Тоест, може да са равни по стойност, но не са равни и по тип. Така е това, което ви показах. 5 плюс 3 е 53, обаче 5 минус 3, нали 5 като кавичка, е 2. Така, нещо много интересно. 0,8 минус 0,6 не е 0,2, а е 0,2 и някаква грешка при изчислението. Имахме подобни в C-Sharp, да, използвайки double. Така. Ето това нещо. 1 плюс минус плюс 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 минус плюс 1 ни дава 2. Защо? Защото минус и минуса се убиват и другите плюсове стават на си остават на плюсове. Ако сложим 3 минуса, примерно, или още един минус някъде, вече получа 0. Все едно, той плюс и той плюс изчезват, той плюс изчезва, минуса остава, това изчезва, той и той се убиват, т.е. той минус не изчезва, се убива се с тоя и в крайна сметка остава 1 минус 1, което е 0. Не, че някой е тръгнал да го пише по този начин, но все пак е някакво някаква странност. Има още много странности, пак като избрал по-интересните от тях. Може е тук отдолу в коментарите да му напишете благодарим ти, Павка. Вкъщи като се приберете. Така. Това са странностите на JavaScript. Това е една от причините много хора да не го харесват, но нямаме голям избор и трябва, тъй като на много места се използва, както ви казах, нямаме голям избор и трябва да го знаем. Ако пишем web приложения, дори да пишем ASP.NET, MVC и всичко да е на C-Sharp и да е прекрасно, в един момент ще трябва да пишем и клиентска логика, която нямаме вече там никакъв избор, няма на къде я мърдаме и трябва да пишем именно на JavaScript. Естествено, ако пишем мобилни приложения на Android за Java, тогава може би JavaScript никога няма да ни се наложи да пишем. Или ако пишем WPF приложение, отново JavaScript няма да ни се наложи да пишем. Но процента хора, които го правят това, са много по-малко в сравнение с хората, които пишат за web в днешни дни. Така, видяхме нашия пръв JavaScript. Видяхме, че всъщност най-лесният начин да си играем JavaScript е тук през конзолата в Chrome, примерно. Така, можем тук да пускаме някакви алърти. Ето и това се едно изпълняваме код в нашата страница. Можем да си декорираме променливи, които по-надолу да използваме и да гледаме някакви резултати от изрази. Можем да достъпваме примерно getElementById или getElementsByClassName. Можем да достъпваме елементи от нашата HTML страница. Има естествено библиотеки, в повечето ситуации се използват готови библиотеки, които улесняват това нещо, но чист JavaScript можем чрез тези document.нещо си методи да използваме върху страницата някакви неща. Направим. Така, начините да вкараме JavaScript. Първият вариант ви го показах. Отваряме скрипт тага, пишем вътре и затваряме скрипт тага в HTML. Вторият вариант, който се препоръчва за проекти, за по-големи проекти, това е да използваме файл, който има разширение JS.
и после да го реферираме в нашата страница. Как става най-лесно реферирането? В Visual Studio-то имаме някакъв, примерно, индекс HTML. Хващам JavaScript и го пускаме и тук. Нали, това е най-лесен начин да го реферирам. Като вече от тук може да видите как изглежда синтакса за това нещо. Казваме script, source, пътя до JavaScript файла. Той може да бъде в някоя папка, примерно. И някакъв релативен път да дадете спрямо индекс HTML. Тук поставяте празно и затваряте скрипт. Така, и това нещо всъщност ще зареди скрипт.js-а и ще го изпълни в нашата HTML страница. И ако пренесем ето това нещо от тук в скрипт.js-а и директно го пейснем ето тук. Така. Така, това го махаме. И това нещо, ако заредим нашата страница, получаваме абсолютно същия резултат. Тази разлика, че JavaScript, който се зарежда, идва от този script.js файл. Така. Добре, това са двата начина да вкараме JavaScript в нашите страници. Кога се изпълнява JavaScript? Отново ви припомням, JavaScript се изпълнява на клиента в момента, в който той зареди страницата. В момента, в който той направи заявка, примерно към facebook.com, и JavaScript се свали от сървърите на Facebook, в този момент започва изпълнението на JavaScript на клиента. Така, съответно, зависимост от това къде точно сте закачили JavaScript, той може да бъде изпълнен при потребителско действие или може да бъде изпълнен при някакво събитие или при зареждането на страницата. Т.е. може да се закачите и да изпълните JavaScript още когато страницата ви се зарежда. Например, ето това нещо, което написахме в Visual Studio. Този код директно изплют по този начин е код, който се изпълнява, когато този JavaScript файл се зареди. Така. Как можем да се закачим за определени събития? Най-лесният начин е чрез така наречените, чрез HTML атрибути. Атрибути, които до сега не сме разглеждали, например атрибут onClick. На атрибута onClick може да му кажете стойност някакъв JavaScript файл, някакъв JavaScript код, който да се изпълни, когато, например, възникне това събитие. В случай имаме картинка и при натискането на картинката, примерно, се алъртва clicked. Това как би изглеждало тук, казваме така. Слагаме си един бутън. И казваме onClick на бътъна, примерно alert me clicked. Така. Така. Само че тук, ето единичните кавички къде влизат в сила. Ето тук. Защо? Ами защото слагайки ето тук onClick, аз правя HTML атрибут, който се загражда в двойни кавички. Съответно, всяко нещо в двойни кавички вътре, аз ще се интерпретира като край на стойността на този атрибут. Затова в JavaScript единичните кавички, например, тук биха свършили прекрасна работа, казвайки, че това нещо е string и не е нужно да си играя по някакъв начин да ескейпвам тези кавички. Това нещо по този начин написано. Аз ще махна този alert, за да не ми прекъсва страницата, преди да се е заредила. Това нещо понаписано по този начин, ако го заредя, нищо няма да се случи, докато не натисна този бутон. В момента, в който го натисна, той ще влезе в събитието onClicked и съответно ще изпълни кода, който съм му дал. Съответно, аз мога да си декларирам някакъв външен метод, примерно clickHandler, някаква функция, която и да й каже, че когато някой я кликне, тя трябва да алъртва, примерно, и тези всичките неща, които бяхме написали тук. Нямам си на идея точно кой тул ми JSLint. Айде за малко ще го спрем JSLint, за да ни дразни. Така, disable. Ще рестартираме Visual Studio-то. Така, идеята тук каква е? Ще закача за този бутон функция, която съм си написал в друг файл, която става глобална и когато този бутон се натисне, той може да извика тази функция по име. Както има функция alert, която е глобална, така може тук да имам глобална функция clickHandler, която да прави това нещо.
когато някой извика. И този някой може да бъде, кажем, е това събитие. Така, рефрешваме, натискаме го, не сме натисен F5, така, натискаме го и получаваме, е това нещо едно. Така, да? Този евент може да го скачам към бутона, без да пишем алклик синия бутон? Можем, да. Можем чрез така наречения unobtrusive JavaScript, т.е. отвън да му кажем, ето елемент, вземи ми го по ID, примерно, и на него, аз тук мога да сложа да кажем ID, button, и да кажа отвън сега, вземи ми елемента по ID, да кажем, button, това го бяхме кръстили, точка onClick е равно на click handler. И това нещо, естествено, трябва да го изнеса като нещо, което да се изпълни извън функция, за да се изпълни, в случая е тук. И това нещо, ако не сме оплескали тук нещо на кода. Моля? Не, мисля, че директно казваш това. По принцип, в нормален сценарий се използва библиотека, където и казваш, прямо jQuery, там нещата са много по-лесни. Казваш и, както с CSS селектор, дай ми елемент, който има ID button. И кажеш е така. Или дай ми елемента, който е в nav, примерно някакъв елемент nav, който има клас Nikki и който примерно веднага след него имаме някакъв UL и в него първото ли. Кажем. С CSS селектор можем с библиотеката jQuery да правим по такъв начин избиране на неща от дом дървото. Примитивният начин без допълнителни библиотеки е това нещо. Така казвам onClick.clickHandler. Как заради това нещо? Аз мисля, че не е от това. Моля? След равното? Не, няма скоби, да, това е името на функцията. Може би функцията трябва да е декларирана преди... Да, функцията според мен трябва да е декларирана преди това нещо. Може да се бъркам, естествено. Ами, така ми го подсказа... Може да е точка events at event listener. Примерно. On click. Често казвам супер рядко, т.е. почти никога не пишем е така, така че идея си нямам как точно става, това е научкване. Добре, бе. Google и пишем JavaScript attach click event. Така. Get back. Ми тук дава тон кликуш. Точно това, което ние направихме, точка on click равно и сме дали името на функцията. Click handle. Това е деклариране на анонимна функция. Затова е скоро. Добре, айде да пробваме on click. Малко да си поиграем с JavaScript тъкмо. Пробваме on click на get element by ID така. И тук декларирам function. Така, който е анонимен, т.е. не съм му дал име и съществува само за този клик event. И му казвам alert, примерно works. Така. Нещо друго сме... Да не би да сме объркали... А не скрито трябва да сте за това. Да, защото той е точно така, абсолютно. Е, това е една друга особеност. Тъй като този JavaScript се изпълнява, веднага, щом се зареди този скрипт так, той тук какво пита? Има ли елемент с ID button в дом дървото? Он му казва няма. Що няма, защото още не се е появил такъв. И той казва ми хубаво тогава, нали? И нищо не закача. Тоест нямаме закачане за това нещо, когато то се появи. Такава концепция нямаме. В езици, т.е. с библиотеки като jQuery можем да направим някакви хакове и да закачим събития за елемент, който се появява по-късно. Точно така. За това тези неща се закачат при document.onready, за да може, когато страницата е заредена, всички неща в дом дървото ги има, да се появат.
Така, е сега вече би трябвало да да тръгне. Дори отгоре да го сложим. Така. Да. Сега вече. Това, което направихме е, че преместихме скрипта под всички останали елементи, за да може, когато този скрипт се появи и почне да се изпълнява, това нещо да съществува. Това е, това е особеност на начина, по който се изпълнява JavaScript, т.е. HTML и по който се рендира в браузърите. Кое е по-правилно? Да сваме скрипта надолу на бойзи? Винаги по-правилно е скрипта да е надолу. Това ще донесе и перформанс. Моля? Ми препоръчва се в болито. Да. Това ще ви донесе допълнителен перформанс. Ако видите някои сайтове, например в Baycoder, сме изнесли някои от нещата долу, където е възможно. В Telerik.com също би трябвало. В Yahoo.com е един от един от най-бързите сайтове. И при него, ако погледнете, тук има някакъв JavaScript, който предполагам, че му служи, за да ви запише като потребители, за да може после се разглеждат статистики. И повечето JavaScript, да не кажа всичкия, при тях е най-отдолу. Yahoo са, имат супер много такива разработки и много статии и блокпостове, които са на тема перформанс. Даже ние имаме една лекция, ето даже има ни тулове. За перформанс и един от съветите, които дават, свързани с JavaScript, е JavaScript да седи най-отдолу. Не мога да го намеря къде е точно, но един от съветите е JavaScript да го слагате най-отдолу. В тази връзка, ако сте по-напред с JavaScript и HTML, мога ви препоръчам по темата за перформанс една лекция, която сме водили мисля, че миналата година на курса по може би тук. На курса по рязане на сайтове има една лекция Web за напреднали. Аз ви съветвам да я прегледате или поне презентацията да видите. Вътре има много такива съвети, свързани с това как да направите по-бързи вашите web страници. Включително едно от тези неща е да сложите надолу JavaScript. Ето, put scripts at the bottom. И тук е описано. Поради каква причина това се прави, понеже слагайки скрипта по средата на страницата или най-отгоре, страницата се блокира. Тоест, докато не ви зареди скрипта, тя надолу не продължава. И се получават и такива ефекти, като примерно ето това нещо. Ето виждате моята страница, в нея нищо не се случва в момента. Дизайна го няма, бутона го няма, нищо няма, докато не се изпълни JavaScript. Това alert е, представете си един JavaScript, т.е. прозорчето, и то, докато не се затвори, този JavaScript не прекъсва. И браузърите така работят, че влизайки тук, докато това не приключи, или докато не се зареди напълно този JavaScript, той може да се дърпа от сървъра бавно, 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 докато той се дърпа, страницата блокира. Да, може да се дърпа от друг сървър, този сървър да не работи и всякакви такива неща. През това време ваша страница седи в такава празна. Сигурно сте виждали на много страници, в които ги зареждате, как нищо не се появява и седят празна. Това е много грешно и дразни потребителите. И потребителите ще поседи 2-3 секунди, ще излезе и ще намери ваш конкурент, примерно, което е проблем за вас. Чак когато се изпълни JavaScript, вече се продължава нататък. И това беше всъщност и основната причина преди малко да не видим, да не се закачи клик евент. Така. Това са начините да закачим събитие. Има по-лесни начини чрез библиотеки, но тези библиотеки така или иначе правят извиквания към неща от сорта на onClick и закачат клик някакви такива хендлери. Така. Това, което ви показах, още един пример. Имаме тест, функция, която сме си направили, декорирали сме си глобална и вече от тук нататък можем да я използваме. Така, видяхме демото. Продължаваме нататък. Искате ли почивка или да продължаваме? Айде да продължаваме, че да не седим до 11. Използване на външни файлове.
Показва ви как става. Пишем тага скрипт. Даваме името на, на файла или пътя до файла. Той може да бъде и външен файл, може да бъде в, на друг сайт и така нататък. И от тук само реферирайки го по име, можем да го изпълним. Така и в този файл може да имаме този метод и тук да закачим ето това нещо. Така, този тако става празен, това е ясно. И мисля, че го показахме и това нещо. А в Visual Studio е удобно. Просто правим така и то си го вкарва. Така. Малко за синтаксиса на JavaScript. Освен всички тези прекрасни работи, които видяхме в блога на Павката, които може да се правят с JavaScript. Някои основни неща в JavaScript. Първо, операторите. Подобни са на операторите в C-Sharp. Събиране, умножение имате равно, различно, end-to-end за логическите оператори, плюс-плюс за, примерно, в цикли, ако имате и плюс-плюс. Имаме променливи. Тук идва една от големите разлики, че променливите са typeless. Тоест, в случая, променливите си нямат тип. И с тях можем да правим каквото си искаме. Можем да кажем така. Примерно, var a е равно на, примерно, стринга 5. След това да кажа a.b е равно на, да кажем, функция, анонимна функция, която да алъртва, примерно, this. This в случая е скопа, в случая е a, стойността на a. Така, след това мога да кажа a.c е равно на 6. И след това мога да кажем да извикам a.b и да изпиша на конзолата a.c. Така, и какъв ще е ефект от този код? При натискането, ако не сме прецакали нещо, когато имате проблем с JavaScript в конзолата, F12 като натиснете и отидете на конзола, винаги може да видите какъв е проблема, например. Така, в случая, какъв е проблема? На ред 8 в нашия скрипт. A.b. JavaScript пак е най-отгоре. Не, сложихме го ето тука. Закачаме се за това. On click. Добре, е така ще кажем. New object. Примерно или просто ще няма даваме стойност. Видим какво ще стане. Така. Е така. Правим с едно A, което е object, и оттам нататък вече му закачаме някакви най-различни неща. Property-то B го правим да е функция, след което тази функция може да извикваме по B. След това слагаме някакво property C и после това C може да го логнем на конзолата. Така, логването на конзолата влиза тук, т.е. console.log, може да го използвате, примерно при debugging, да ви пише някакви неща по конзолата, а A.B може да го използвате в случай както извикате някакъв метод. И ето това нещо ни предоставя възможност да разширяваме A. Така, тези неща са абсолютно разрешени и абсолютно всичко тук е var. Не го бъркайте с var в C-Sharp. Var в C-Sharp не остава var след компилация. Var в C-Sharp, примерно е така, ако кажете, вижда, че тук правите студент, и прави тази променлива тип студент. Просто тук е това е syntax sugar, който ви позволява да не пишете student отпред, да си спестите малко писане. Тук var е нещо съвсем, съвсем различно. Var означава направи ми променлива, която ще пазва някакви стойности. И после тук може да сложи обект. След това на ато мога да кажа в един момент, че вече не обекта е число. В един момент мога да кажа, че е масив. Примерно по този начин. И така нататък. Така че това е една важна особеност. Иначе имаме условните оператори, if, else, нали, техния синтакс е абсолютно същия като в C-Sharp. Примерно,
if A равно равно на A точка C равно равно на примерно 6, тогава console log C. Нали? Абсолютно подобно като логика. Синтаксиса, т.е. прието е отварящата скоба да е на горния ред. Това е в C-Sharp. C-Sharp е така. В JavaScript просто е прието и повечето хора пишат така. Не, че е грешно иначе, но просто така, така са свикнали хората. Така. Друга особеност е сравнението. Равно-равно сравнява по стойност. В случая 6 стринга и 6 ще ни даде true и би следвало да логне на конзолата 6. Ако ги сравним вече по и по тип, не би трябвало нещо да прави при натискане. Така, имаме for цикли, while цикли, както и в C-Sharp, идеята е абсолютно същата, имаме do while, имаме масиви. Като масивите в JavaScript винаги са асоциативни масиви. Тоест, индексът в един JavaScript масив може да бъде число, може да бъде и някакъв символен низ. В случая мога да си направя A като масив, да кажа A от примерно 7 е равно 7, A от примерно Ники е равно на 1 и оттам нататък да пиша console.log от A от 7, да видим на колко е равно след това console.log A от примерно 8 и след това console.log A от Ники. Вече веднъж като сме ги направили тези две стойности, те ще си имат тези стойности, а това нещо би трябвало да ни каже, че е undefined, т.е. с едно null. Така, и ето имаме 7 от това, и имаме undefined от това нещо, тъй като такъв елемент няма. Няма и такъв също. Ali, undefined. И получаваме едно, това идва от това. Това е особеността на масивите в JavaScript. Така, функциите в JavaScript, всъщност можем да имаме два типа функции. Първите са глобални функции, в случая както този click handler, които обаче могат да бъдат интерпретирани и като обекти. Мога да кажа console.log, click handler.name, примерно. Или мога да си направя функция, която да присвоя на променлива. Това са така наречените делегати в C-Sharp и в поинтери в C++. Реално мога да кажа така. Променливата има като стойност функция. И в началото е малко трудно да се ориентираме в това нещо, но веднъж като свикнем вече, после ни става доста по-лесно. Това, че A може да бъде функция. И мога да кажа A това. Примерно A, alert, примерно A. И по-надолу да използвам A не като променлива с пропъртита, а като функцията A. Нали? И оттам нататък вече случая ще ми се алъртне A при зареждането на страницата. А каква е разликата от това да напишеш var A е равна функция и от function A? И да го направиш така. Ами, така правейки го, аз правя глобална функция A. А това нещо мога да го набутам по този начин в код и скопа на това A да е click handler. Ако му махнем var, а т.е. ако го оставим така, това е супер грешно. Значи това, той предполагам, че ви се оплаче JS hint-а. Това нещо по този начин написано, никога не го правете. Защо? Защото ако изпълня този метод click handler и кажа b е равно на 1, това b става глобално променлива. И представете си, че някой разчита на цено, някой е направил нещо глобално, click handler, и някой минава тук и ми го затрива с някакъв друг код. Ли? И по този начин глобалния scope, това е място, където се намират всички глобални неща, както в случая тази функция, по този начин се замърсява. Т.е. излизат някакви излишни неща, като в случая това. Сега тук е интересно, ако... Ай, после ще направим този експеримент. Обаче, ако кажа A е равно на 5 и примерно направим добре, е така да го пуснем и заредим тази страница, натисна този бутон, нали, това, което ще стане, е нас да се присвои стойност 5.
Ако в конзолата питам каква е стойността на А, той ще ми каже 5. Глобалната променлива А вече има стойност, въпреки че съм я декларирал тук. Ако го направя с var и кажа var A е равна 5, тогава тази променлива си остава функцията. И казвайки var, аз казвам, искам тук една променлива локална, която ще ползвам и после няма да ми трябва. И освен това ще мине garbage collector и ще я затрия. Ако рефрешна сега кода и го изпълня, питайки колко е стойността на А, ще ми каже, ами А не е дефинирана. Не знам колко е. Това е много важна особеност. По-натам има в презентациите, сигурно с колегите ще споменат. Поне няколко пъти, но е важно от сега да го знаете. А какво пречи? Просто да напишем function A с две слови. Тук отдолу ли? Не, в тези хенове. Тук? Да. Да кажем function A. Да, е нещо да правя. Ми, до сега никога не съм го правил. Може да пробваме. По принцип, когато закачаме нещо, го правим с var в рамките на контекст. Сега, какво ще стане, ако сложим function A и тук кажем alert, примерно A. Това го махаме. Така, въпросът е дали това ще бъде глобална функция, нали така? Да. Добре. Пускаме го, извиквам A. Ми, не. Защо? Защото е локална за това нещо. Тук мога да си извикам колкото си искам. Нали, той ще знае за това. Той е в този контекст, както в C-Sharp, ако си спомняте, имахме класове и те създаваха контекст, така тук функцията, тази функция създава контекст и този контекст е само за нея. Това нещо в момента ще се изпълни. Натисна бутона, след като рефрешна, ще ми се алъртне A. Обаче отвън никой няма да знае за тази функция. Това е разликата да напиша function A е равна на това, да напиша A е равно function. Тогава вече тази функция става глобална. Нали, натискайки бутона и после извиквайки я през конзолата, аз получавам всеки път тази функция да съществува и мога да извиквам. Защото получавам undefined? Ами, защото как работи конзолата? Казвам, изпълни ми тази функция и резултата, който получиш, ми го върни. Тя не връща нищо, тя е void. Все едно, нали, да искам от void метод да ни върне нещо. И ни казва undefined. Оттам идва този undefined тук. Ако е дефинирана като функция след това, може да присвоиме стойност 5, примерно? Естествено. Това е абсолютно разрешено. И оттам нататък вече ще ми каже, че А не е функция. Нали? Тук го сменям на число и се опитам да го извикам това число. И вече ми каза, съжалявам, нали... Но отгоре, ако... Ако е число, има добавим функция, ще има ли число? А как да му я добавим? Вара равно на 50А, точка... Ако е число ли? Ако е число, няма да стане. Ако направя така... New number равно на... Ей така, примерно, искаш да му закачим A.B. И да пробваме дали това A.B може да го извикаме. Ми очевидно можем. Да. Ако сложим само 6, няма да стане най-вероятно. Обаче, ако направим new object или new някакъв обект, какъвто и да е, било то number, било то new click handler, дори това нещо. Да, тук малко се получи рекурсия. Малко е дълго за обяснение, но можем да правим такъв скоп, да си правим обекти. Това ще го учите по-натам, сега не искам да ви затормозявам, но това нещо може да го гледате като клас също, както и като функция. И в този клас да казвате, примерно, this.a е равно на function. Така, примерно, и той е function да alert това нещо. И ето тук на click handler да казвате new click handler, с едно обект, точка и метода, който искате да закачите, точка A. И това нещо би трябвало да работи. Тоест, какво направих? На тази функция, благодарение на this, което означава текущия ми scope, аз закачих метод. И оттам нататък това може да се разглежда като конструктор на обект. И да кажа, var A е равно на new click handler. И тогава всичко, което имам декларирано вътре в този click handler през this, ще бъде достъпно през A. И все едно, по такъв начин правим обектно-ориентирано програмиране. И мога да кажа A.A, да се казва по друг начин, OBG, примерно.
Може да каже obj.a или ако каже някаква променлива е this.b е равно на 1, 2, 3. Ако каже obj.b и го console.write-line-а, console.write или какво беше console.log по-скоро, да. Това нещо ще направи нов обект от този тип, ще присвои тези стойности и после когато поискам точка B, всъщност той ще ми даде само това нещо като property. Това нещо като метод вътре в този клас. Въпреки, че е функция. Нали? И ето го 1, 2, 3 всъщност, това, което трябваше да видим. Мога да кажа var c е равно 1, 2, 3. Да използвам c. Тоест, да, не мога да използвам c. Защо? Защото това означава локална променлива. Тоест, все едно това е private. Нали? И отвън като private не е видим. Ако сложа, да, ще стане все едно public променлива. Ако сложа само c, това прави още по-голяма глупост. И това става глобалната променлива c. Реално, пак остава undefined, обаче глобалният скоп има променлива c, която има 123. Така че много внимавайте с ето това нещо. Или използвайте this точка, или използвайте var. Това нещо става глобалния скоп, все едно публично. А this ограничава до този скоп. Този над него. До текущия. Ако имаш функция във функция, вътрешната функция, т.е. това this не е външната функция, това си е само твоето. Точно така. Да. Но това ще го учите в курса по JavaScript, просто искам да имате бегла представа, за да може когато наближи да сте психически подготвени за обектно-ориентираното програмиране в JavaScript. Става се едно правят променлива в кликхендър. Долу има пишем C е равно на 5, под него. Да. Не, точно под него. А, вече си е локално. Вече работим с... Вече работим с това C. Да, да. Веднъж декларирам, това е абсолютно нормално. Работим с това C. И console.log obj.c. Тя остава локална съответно и отвън не може да се вижда. Нали? Това е правят променлива. Ако напишем два пъти ваше един след друг, просто ще вземе малко повече. Това ли? Да. Ами ще презапише старото C. Да. Ако направим така и така, това пак ще замърси глобалния скоп с някаква променлива C. След това ще направи локална променлива C. Примерно. И тук долу C е вече 124. Да. Могат да се инстрият. Единият начин е равно undefined. Вторият е delete C. Ali? На произволно място. Включително, мисля, че може да направим мизерията, която е delete alert, примерно. Не, не успяхме. Извърви. Може да пробваме други неща, например да сменим. Може би браузър е доста упорит и когато види специално това нещо. Да. Alert вече нямаме и съответно ни хвърля. Кое? Ами би трябвало да може. Ще да видим сега. Document round undefined. Ще да изгърми, ако можеш. Поне за това ни предпазва. Може да пробваме с delete. Delete document. Не, работи си. Добре, документ е запазено. Документ и там и другите Navigator и подобни. Явно за тях поне имаме. Добре, да? Дефинира C. Втория, в смисъл е един път глобално, един път локално. Mm-hmm. Ти глобалното промени ли на 124? Тук се променя глобалното на 123, тук се прави локално, то си остава 120, то става 124. Не, глобалното си остава това, което е било тук. Ами, хубаво е да нямаш глобални промени. Силно препоръчително е, да. Затова, за да не е идеята да ги достъпваш въобще даже. Не би трябвало да ги имаш. Не, константи няма. Всичко е променливо. Ако търсим константа... Моля? Ами ще видите по-натам, тя е еднаква за всички променливи и всичко е референция. Ще ви излъжа, защото не съм най-големия експерт по JavaScript, но
По-натам колегите ще ви кажат точно как седат нещата. Ние обикновено използваме готови библиотеки и там нещата са ясни. Нали? И много, много рядко ти се налага да подаваш нещо по референция, но по принцип би трябвало да е по референция, защото можеш да му закачиш нещо и после това закаченото нещо да го използваш по-надолу. Извинявай. Не е задължително, ще работи и без нея. Препоръчително по-скоро. А ако подам number ли? Ами това може да го пробваме, за да не ви излъжа. Може да направим един function да A или fun F, който приема A. Тук параметрите горе не ги описвате с var, а просто казвате имената на параметрите, които очаквате. Не казвате и типа им. И примерно колегата ви пита, ако кажа е равно на 1 и тук съм извикал, съм си направил променлива примерно B. Тук A-то е локална променлива, не е глобална, понеже имам горе в параметрите. Ако кажа B е равно на 2 и кажа F от B и после кажа console log B, какво ще стане? Или първата стоеност, която ще се изпише, каква е? 2. Тоест това нещо не я променило. Какво става, ако сложа примерно new number от 2? Ти логваш B, а не функцията? Аз искам да логна B, стоеността на B. Да. Така, подавам B, за да може да видя дали ще го промени. Точно така, да. А тук получавам някакви много странни резултати. Number с... Тоест обекта number получавам, чиято стойност... Тоест ние получаваме референция. Добре, може да логнем дали B е равно на 1. Нали така? Тоест, дали се е променила? Не се е променила. Тоест, B равно 1 е false, значи B е останала 2. Добре, нещо друго дали можем да направим? Дали можем на това A да му закачим точка, примерно B, и да му кажем 123. И тук мога ли да логна B точка B? Би трябвало да мога. Ето 123. Тоест, хем е референтен, хем не е референтен. Затова ви казах, че... Да, обаче, когато беше new number и се опитвам да кажа A е равно 123, тук ако изпиша A равно ли е на 123, ще ми каже, че не е равно 123. Да, бе. Разбираш ли? Тоест, от тази гледна точка в момента се държи като стойностен тип, нали така? След като не е 123, значи се останало 2. Ако му кажа равно ли е на 2, нали? Казвам и да, останало си е 2. Обаче от гледна точка на това, че аз към А мога да закача Б и отдолу това Б да ми е налично, се държи като референтен тип. Така че всичко е възможно. Да. Затова не се наемам да ви отговарям на въпроса референтен ли или не. Може да потърсите някакви спорове в форумите и може би има ситуации, когато Той е специфициран език, така че най-вероятно описано това нещо. Казваме в такива ситуации е референтен, в такива не е референтен. И вече на вас остава да си ги запомните. Така, функциите ги показахме, видяхме, че функциите могат да бъдат стойности на променливи. Ето няколко стандартни функции, които може да ползваме на готово. Alert, confirm и prompt. Сега направо ще ви ги покажа от тук, за да не губим време. Alert показва това нещо. Confirm ви пита. OK или cancel. Като той може да ви върне съответно стойност според това, което потребителя е избрал. True или false. Дали се съгласил или не с това, което го питате. И prompt е когато ви иска някаква стойност да въведете. Вие предполагам, че не сте виждали сайт, който по такъв начин да ви събира входните данни. И това е просто един от вариантите, да кажем, да дебъгвате. Тук 123. Така, вградените обекти, които можем да ползваме в JavaScript. Window, Document, Screen, Browser и още няколко. Тези са основните.
В документ може да зареждаме, т.е. да достъпваме информация, свързана с текущо отворения документ. Включително неща като документ. Може да вземе елемент по ID, по class name, по име, по tag name и така нататък. Да кажем, мога да взема елемента, който се казва button, по, и да му кажа точка style, точка background. Ще ви изложа как то ще се прави, но може да променяме, да кажем, CSS-а на този бутон. И можем да правим други такива манипулации на DOM дървото през документ. Window ни дава информация за прозореца, в който е зареден нашия документ. Включително информация за това колко е примерно колко е голям, колко е широк екрана. Можем да се възползваме от Chrome конзолата и да я накараме да ни показва стойността на някакви сложни обекти. Например, в случая за Window може да ни покаже всички от тези стойности, които имаме в променливата Window. Показва ни, примерно, че тя има точка, да кажем, точка date, което е някакъв обект. Дава ни точка, да кажем, нещо по-интересно. Добре, това са общо взето обектите, които може да ползваме на готово. Имаме точка B, т.е. документ, не, window.b, което ни предоставя това число, което може да ползваме в глобалния scope. Точка конзолата, която можем да достъпваме. Т.е. всичко, което може да достъпваме публично, може да го достъпваме и през, точка, и през window точка нещо си. Ето може да видим inner height, inner width, съответно колко е голяма страницата и прозореца в момента. Outer height и outer width, съответно на ето това нещо, което сме заредили тук. Можем да гледаме други различни стойности, примерно window.outer width. И това ще ми даде 1360, понеже толкова е широчината на екрана в момента на моя лаптоп, примерно. Outer.height, примерно, височината е 728, някаква стандартна резолюция. И съответно inner стойностите са тези, които са за документа в момента. Защо е 167? Ами защото документа ми в момента е толкова голям. Например. Или... Не, това е по-скоро като някакви предварително зададени стойности, които браузъра ни дава на готово. Пита браузъра. Как вади стойността? Пита браузъра колко си широк, примерно, или колко е резолюцията и браузъра ти дава. Също и за геолокейшна, ако питаш колко е в момента, ако си от телефон, колко longitude и latitude, нали, координатите, GPS координатите, той ще ти каже, ще пита браузъра. Браузъра ще провери, ще пита потребителя, може ли му дам твоите координати. Потребителя ще каже, дай, след това браузър ще върне тази стойност и ще използваш. Примерно. За някои неща няма нужда от разрешение, например, колко е широк това, няма нужда. Можем да видим на документ, ето тук неговите стойности. Виждате, това Chrome ни предоставя възможност по такъв начин да разцъкваме документ. Ако му кажа, примерно, document.get element by ID, му кажа button, той ще ми покаже HTML на бутона и ще ми позволи. Това е нещо е разрешено, т.е. е благодарение на Chrome конзолата. Или по този начин мога да видя този елемент, който съм си взел, къде точно се намира и какво е HTML. Така. Какво друго може да видим? Може да видим променливата screen. Променливата screen ни дава колко е, примерно, колко са цветовете или колко бите се пази един цвят в моя компютър, колко е широчината, височината и широчината на моя монитор и друга такава полезна информация. Може да видим браузър точка. Примерно браузър какво има в него. Няма браузър, може би има документ или window.browser или няма. Бре, няма. Общо взето има начини да получим и ето, Navigator, не е браузър. Тук някой би изолил. Можем да получим информация за браузър. Например, че версия 5.0, че е върху платформа Windows 32, че вендор е Google, че това не знам какво е, някаква версия или по-скоро някаква година.
може да видите, че в момента езика на потребителя е английски, дефолтния. Това е супер важна информация. Ето геолокейшена. Например, може да поискате да го реквестнете от тук по-скоро, той няма да ви го даде, ако нямате права. Целият user agent, нали, може да кажете navigator.userAgent и това ще ви даде текущия символен низ, който представлява версията и браузъра на вашата машина, на вашия браузър. Така, имате history. History-то е нещо, през което може да казвате, примерно, неща като back, което, ако сте били някоя страница, ще ви върне. Например, ако ето тук сме били преди това някаква страница и в конзолата или някой код изпълни history.back, това ме връща в някаква по-предна страница, на която съм бил, да кажем. Така, имаме location. Къде беше нашия... Така, имаме location. Отново пишете location тук и може да видите благодарение на Chrome какво има в този location. Примерно, че в момента адреса е хоста на адреса, localhost и някакъв порт. Че, примерно, да кажем, целият адрес е този, че пътя до файла е този, че примерно някакви други такива неща. Какво друго интересно имаме? Общо взето тия неща са от така наречената DOM иерархия. И през документа съответно мога да си достъпвам някакви елементи. Така мога да си създам нов прозорец с функцията window.open. Това направо ще го копирам. Няма какво да му обсъждаме, защото това, което това нещо прави... Така. Това нещо, което това прави е всъщност да... Нека някой е направил, не забравя една кавичка да затвори. Тук също. И тук да не ред. Така, и може би това ще. Така, и това нещо се случва, когато заредим страницата. Добре, меню бара, това са някакви параметри. Е, да пробваме. Това не е ли един цял стринг? А цялото е... Тук? Тук няма кавички. Не, това е един стрим, който почва тук и свършва тук, според мен. Имате предвид, е така. Сетих. Е така, т.е. И съответно тук... тук си ги оставим без кавички. Би трябвало да се досети. И да. И да са на един ред. Така, добре, пробваме това. Може и това да е, може да трябва да направи потребителя нещо преди да му изкочи. Да. Така. И му камера разрешавам. Добре, точно така. Ето, и изкача някакъв прозорец. Да се занимаваме с това демо. Всяко нещо, което искате да направите в JavaScript, може да го потърсите в Google. Примерно, пишете как да си отворите прозорец и някой ще ви даде такъв код, дори може да е работещ. За разлика от този. Така, друга информация, която може да извлечете, window.navigator.userAgent ви казва името на браузъра. Така, screen информация можете да на прозореца, примерно да го местите, да гледате колко е широк, колко е висок и така нататък. Document Object е обект, през който може да правите различни манипулации. Примерно Document, мога да му кажа document.buttons, примерно, или .getElementByName, да му поискам button и да му поискам нулевия бутон в моята страница. Евентуално или нещо подобно. Надявам се, че... А не, by tag name трябва да напишем.
Е, така и той ми дава първият бутон в моята страница. И през документ, общо взето, правим такива неща с Thunderbolt. Document.location е начин, с който можем да сменим текущия път до... т.е. текущия сайт. Мога да накарам с document.location към Google. Google.com да се препрати тази страница и директно я пренасочи към Google.com. Примерно. Така. Други неща, които можем да използваме в JavaScript, има един обект, който се казва mat. Mat е нещо като system.mat в C#. Това е обект, през който може да вземе random числа с mat.rand, а да закръгляме с .for, .sale, нагоре и надолу. Можем да правим операции като повдигане на квадрат, като корен квадратен и така нататък. Какво можем да правим? Ами, отново, влизате в конзолата, пишете mat, и там нататък просто разглеждате какво ви изплива конзолата. Това е начин, който аз ви препоръчвам, ако все още се ориентирате в JavaScript и ви казва, че метода .log всъщност е native код. Изпълнява някакъв такъв вътрешен код. Така може да видите някакви константи, които има. Моля? Предполагам, че можем, да. Можем да кажем mat.pol е равно на примерно 0. И после, ако извикам mat.pol от примерно 123 или от 12, няма значение, ми казва, че number is not a function. Ако рефрешна страницата и затворим всичко, което изкача, напишем mat.pol и му дам 12, вече би трябвало да си... трябва да му кажем коя степен, естествено. Вече би трябвало да си работи коректно. В момента, в който го заменим с друга стойност, е едно, тази свобода, която ми дава, понякога може да бъде опасна. Добре, ако ще на това пише сега mat.pol, ще изкара единица. Mat.pol ще ми изкара едно, да, колкото и стоимостта. Все едно, вече не е функция това нещо, изведнъж става променен. А защо mat е по-голямо от един вайл там, от блога даваш полза? Защото едната. Защото се опитва да сравнява функции. И mat.min, може би по имена ли, не знам как точно се сравняват функции в JavaScript, може би си има причина. А може да видим като резултат. Всъщност ти визираш взимането на стойността им, така ли? Ами да. Проверим дали A е по-голямо от mat.min. Ами. Просто го сравняваш, казваш така, а равно 1, примерно, и след това кажеш а по-малко ли от mat.max, примерно. Предполагам, че true ще яде. А, false. Я да видим, защо става така, точка max всъщност не е константа, е функция. Заради това, функция, която както в C-Sharp имаш max, нали, т.е. имаш точно max. И му даваш 1 и 2 и той ти връща стойност, която е по-голямата от числата, които си изредил. Предполагам, че мога да изредиш и 10 числа. И пак ще работи. Да, и тук се опитваш да сравняваш функция с функция. И сега, ако сложим A по-малко от max, ще върни вече плюс. Ага, mat.max връща минус infinity, а mat.min връща плюс infinity. Нямам обяснение за този проблем. Всъщност, може да си подават параметри. Той друго в най-малко. Добре, може така да е. Как пишеш сравнение на C-Sharp? Така. Тези неща можем да правим с mat. Включително какво можем да правим с един array. Ами пишете array и гледате, добре, array не е хубав пример, string. Добре, това не е хубав пример. Избирате си някой обект, както в случая беше mat. Да, и ако се чуете какво може да правите с него, пишете го и му разглеждате функциите за по-лесен начин. Тук, ако както в случая string и array, които са вкарани в ядрото и затова не може да ги видите, просто защото те са направени за да работят по-бързо, са такъв native код, директно процесорен код, можете да направите да отворите при някоя референция на JavaScript и да ги видите там. Например, за mat подходящо да отворите тук и да разгледате всички, примерно round, bool, min, max и така нататък, всички функции, всички константи, които
може да ползват. Така. Да правим си в 1, 2, 3 и 10 в средата има какво да направим клеш. Можем. Можем ли да имплементираме? Имаш преди да си направя масив, да му сложа 1, 2, 5, 3 и сега... Можеш аут 0 да вземеш, аут 2 ще бъде 5. Тук ме вкарат в някакви... Добре. Не знам защо пеше отзад. Явно така трябва да бъде. Може, мисля, че... Няма да сложиш 0 пеше, сигурно ще идва. И тогава как се обикаля такива на индекс? А може да кажеш после така RR. А как се обикаля ли с for in? Има един цикъл. JavaScript for in. Това е нещо, което минава през всеки един от индексите и не е като for each ти плюе всяка стойност, а for in ти плюе всеки индекс. Реално и чрез него можеш да да вземеш всеки един от индексите и после по индекса да вземеш ето. For нещо си in нещо си друго. Какво правиш? Ами взимаш всеки от индексите тук, включително и всеки един от имената на функциите, имената на свойствата там или на променливите вътре в обекта. Винаги е хубаво да дебъгваме. Има една такава и такъв лав, че два дена дебъгване могат да ни спестят един час четене. Така че може да си играете с хрома от време на време и все пак го и да прочетете, ако нещо много се чуете, ако все пак не можете да бъднете. Добре. Това пробвахме ли го? Пробвахме го. Така, тук има някакви примерчета с обект date. Можете да... Ще има специална лекция, там ще видите какво може да правите с него, но като цяло може да достъпвате секундите в момента, часовете, да правите операции с дати, да добавяте часове, секунди и минути, както daytime в C-Sharp. Нали? Подобно и същите неща може да правите. Така, няколко интересни неща. Set timeout и clear timeout. Първо set timeout, това е функция, която може да кажете изпълни ми този код след 5 секунди. И това може да забави изпълнението на даден код. Примерно страницата ви се зарежда, почва да брои 5 секунди и като изминат 5 секунди, извиква тази функция. Това се прави чрез set timeout. Може да не го присвоявате като стойност, директно да извикате set timeout, а може да го присвоите на стойност, като стойност на променлива и после с clear timeout по тази променлива тук да изчистите този timeout. Така. А това не е delay, това е timeout. Другото мисля, че беше set interval, на което изпълнява някакъв код през някакви секунди. А set timeout е функция, която след 5 секунди се изпълнява еднократно. 5 секунди не чакам и се изпълнява другите. Да, изпълнява си другото, като мият тия 5 секунди и точно така изпълнява тази. Така, set interval е нещо, което го прави на всяка секунда в случая, или на определен интервал. И този интервал се дава в милисекунди. И тук може да му кажете функцията clock, всяка секунда извиквай. И пак отново с clear интервал може на този таймер да му спрете. Примерно ако искам да направя часовник, който да тик-така или да върти нещо, бих могъл да го направя с функцията clock, която апдейтва часовника. И тази функция clock е гарантирана, че се извика всяка секунда. Така. Ето ви едно примерче, което има един метод, една функция декорирана, казва се timer function, която взима колко е часа в момента, взима часа, минутите и секундите и в някакъв елемент с id clock document.getElementById му сетва стойността .value на
часовете плюс две точки, плюс минутите, плюс две точки, плюс секундите. И по-надолу в кода какво имаме? Имаме този input с ID clock, който тук се взима и на който му се присвява стойност, и след интервал, който казва извиква, и това timer function всяка секунда. Нали? И това нещо тук се извиква всяка секунда, за да апдейтва този часовник. Имаме някакво демо, мисля, че за това. То ми е по-интересно от останалите. Даже е стилизирано. Имаме старт таймер и стоп таймер. Старт таймера. Ето тук имаме лоша концепция, при която имаме глобална променлива. По принцип това нещо в един хубав сайт би могло да се обърне в някакъв скоп. Например, таймер. И това нещо да се сложи ето тук, в този скоп. Там, където искаме да използваме таймера, да кажем new timer и да му викаме timer.startTimer и timer.stopTimer. Нали? Евентуално, но тук за целите на демото е направено по този начин. Така, при клик на Start Timer бутона, т.е. линка, on click се извиква Start Timer, който задейства Start Timer, т.е. стартира таймера и му казва всяка една секунда изпълнява и функцията Set Time. Когато някой натисне Stop линка, Stop Timer, тогава му се казва спри този таймер, Clear Interval, при което съответно таймер спира да тик-така на всяка секунда. И оттам нататък този метод SetTime какво прави? Показва по някакъв красив начин колко е часа в момента. Слага една 0 отпред и това нещо го визуализира в точка и на HTML на таймер. Таймер е, ето е div, празен div. Така, и точка и на HTML е нещо, което можем през документа да седнем HTML на определен елемент. И това нещо сега, ако го стартираме, и натисна Start Timer, това нещо започва да ми брои колко е часа, а всяка секунда се апдейтва. Ако му дам Stop Timer, това нещо спира. А пускам Stop Timer, за да ви покажа дебъгването малко. Отиваме на Sources. Малко ще го намаля, за да се ориентирам. Така. И тук в моя... Ето тук в моя HTML, тук са изрязани всички останали елементи и оставен само JavaScript кода. И ето тук мога да сложа един breakpoint и в момента, тъй като този метод setTime се извика заради setTimeout, който го кара всяка секунда се извиква, аз влизам в този breakpoint. Тук ми се показва pause in debugger горе, което ми показва, че в момента съм в дебъгера. Мога да му дам step, след което на следващата секунда пак ще спре. Мога да му дам step to the next function call с F10, което е както в C-Sharp, нали? Стъпка по стъпка. Така можем да разглеждаме локалните променливи и тяхната стойност. Примерно, тук hours има 21, minutes още не е дефинирано. Продължаваме надолу, minutes вече е 25. После second става 21. Така. И тук след това сетваме това нещо на Windows. И така мога стъпка по стъпка да обикалям. Мога да слагам други breakpointи, мога да си сложа някакви променливи за разглеждане. Примерно мога да кажа стойността на hours плюс 10, искам да я знам тук винаги актуално. И в момента е 31. Така, аз натиснах F5. Вижте, като натисна F5, нещата, които съм си записал, остават. Т.е. хрома не ме кара наново да ги правя, запазил ги. Така. И примерно ето в момента hours плюс 10 е not a number, понеже hours още няма стойност. Ако слеза надолу, hours вече има стойност колко? 21 плюс 10, 31. Да кажем. Така. И това е основното, с което в началото ще се забавлявате, пишейки JavaScript, дебъгвайки тези локални променливи и евентуално някакви изрази плюс дебъгера. Така. Ако задържите мишката върху дадена променлива, както и в Visual Studio, вие може да видите нейната стойност. В случая hours може да видим, че не знам доколко се вижда, че стойността е 21 в случая. Така. Можете също така всеки един момент да използвате конзолата. Примерно, искам в момента да питам колко е стойността на time. И той връща, понеже в момента се изпълнява кода в този контекст, тази променлива time съществува и мога в момента да попитам колко е нейната стойност. Или time.
примерно to UTC string, ли? Ще ми даде някакъв universal time string, който да видя колко е часа в момента. И така нататък, това общо взето е цялата философия на дебъгването в JavaScript. Имате ли някакви въпроси по дебъгването? Изглежда ли ви лесно? Защо? Изглежда, защото аз в момента съм го зумнал и изглежда наистина доста зле. Обаче в нормален сценарий ти имаше и това. И реално ти тук можеш да си наслагаш, можеш също така, ако имаш два монитора, което ти препоръчвам, разкачаш конзолата, добре, разкачаш конзолата някакси и я слагаш на другия, на другия монитор. Аха, първото отгоре. Е това. Не. Не, първото чоп, което някакъв чоп. Не, това е да ми покажа долу конзолата или не. Да. Добре. Така и това вече отива на другия монитор, точно така. Така, и сега ще го сложа отдясно, обаче, че там е по-удобно. Така, всъщност е доста лесно наистина дебъгването. Това освен това ви е нещо като Solution Explorer в Visual Studio. Това ви е кода, това са ви долу с прозорците с променливите. Добре, видяхме как дебъгваме. В другите developer тулове е подобно. В Firebug същото. По-скоро изглежда по малко по-различен начин, но нещата са същите. В Internet Explorer също имате такива неща. Chrome е като че ли така най-удобния. Нещо интересно, което пропуснахме, а е важно, аз ще махна този breakpoint, можете да сложите вътре в кода един statement debugger. Ей така, и това ще принуди браузъра ви, когато се влезе в този код, без да имате breakpoint, автоматично да брейкне. Тоест, това е едно breakpoint, който ви имате декориран в кода. И съответно, хубаво е да го махнете, ако ще правите сайт, че го показвате на някой. Но ето тук може да го принудите на този ред да се спре, вместо да слагате breakpoint вътре в самия браузър. Така. Видяхте, всъщност може да правим много неща. CSS да променим HTML, да гледаме заявките и да дебъгваме JavaScript-а. Включително можем да правим профайлинг. Тоест, това, което ви показах, да можем да гледаме коя функция, коя парче код се изпълнява най-дълго време и отнема най-много време на потребителя, също така колко памет използваме и така нататък. Неща полезни, ако правим малко по-така хардкор девелопмент на JavaScript. Няколко интересни неща, които можем да пускаме в конзолата. Видяхте, че всичко, което пуснем на console.log, влиза в конзолата. Даже аз сега ще се върна на ей това нещо и цялото нещо ще го закоментирам. И ето тук ще напиша console.log, примерно някакво съобщение. Това нещо влиза в конзолата като нормално съобщение. Ето, ASD. Мога обаче да извикам други методи, като console.info, което ще ми украси това съобщение с едно и отпред. Подобно console.warn, което ще ми сложи една удивителна, console.error, което ще ми сложи хиксче, какво имаше още, console.debug. Моля? Да, примерно ако хванеш грешка, би могъл да изплюваш на конзолата, за да видиш коя е. Така. Честичко ще ви се налага да пишете по конзолата, най-вероятно. Но това е нормално. Ексепшените особено, да. Добре, някакви въпроси имате ли? Добре, правя домашни, как трябва да презентирам някакви домашни? JavaScript файл пращаш. Може да улесниш колегите си, като го вкараш някакъв индекс HTML, който да си цикне и да покажеш това, което си искал да направиш. Оплашихте ли се много от JavaScript? Да. Супер. Добре, аз си реши за въпроса. Началото имаше петиция като 3 плюс тройка число. Да. Искава 50. Да.
Ако искам да ви изкарам 8 блока. А парсинт има един метод, който... Да, няма пипове, но има парс. Да. Забавно е, да. Няма да ги събере. А, не. Ако имаме 1 плюс 2, ще получим 12. Едното, ако е стринг. Ще покаже 12 като, като число, т.е. без кавичките. Ако цепнеш 1 плюс 1 плюс 1 плюс 2, ще изкара 5 плюс. Така? Да. Не би трябвало да ти изкара по никоя ситуация. Изкара 32. Защото 1 плюс 1 плюс 1 е 3. И в един момент среща стринг и двата аргумента. Всъщност не е толкова нелогично. Замислете се, той какво прави? Отляво надясно оператора плюс. Число плюс число и число ми 2. 2 плюс 1 е следващото число ми 3. И в един момент вижда число плюс стринг. Еми 32. Логично, стига да му знаете тънкостите, всъщност са логични нещата, но са доста тънкостите и са доста гадни. Така. Оля? Да. Ако е стринг, да. Без значение каква е променливата. Ако числото е по-голямо от инт, стават интересни неща. Ето, например, това. До някакъв момент е числото, там нататък вече е закръгля. Включително 0,0001. Плюс примерно 1 е 1. И 0,6 минус 0,4 е това. Да. Ами, не знам, прави с парс, флот, не знам, не мога да говоря. С точност, да. Да. Окей, това е всичко. Нямате домашната лекция, така че можете да си медитирате върху въпроса защо е хубав JavaScript.